3 март е свят празник за всички българи. Така и за Румен Димитров. Но той не може да си позволи да почива. За някои хора 10 дни са много. Но за Румен Димитров времето не стига. Той е всеки ден в залата по самбо в комплекса Диана. Защото се готви за най-важния си матч на ММА боец. На 10 март в София, в 19-то издание на Max Fight, той ще срещне с Шони Карп. До боя, до 10 март не мисля да почивам. Ще направя тази седмица изцедяващи тренировки, които да подготвя максимално тялото и технически, и физически. И другата седмица започвам по-леки тренировки, понеделник, вторник и сряда. И в четвъртък след боя ще се отдам на една почивка от една-две седмици и се забравя много залата. Със сигурност Картер не идва в България, за да загуби. Той още се смята за златната мина на американската ММА лига Strike Force. И не е спрял да предизвиква световния шампион по бокс Флойд Мейуедър. Аз не съм примадоната Мани Мейуедър. Готов съм да се бия с него, когато каже. Има самочувствие, не може да му се отрече. Понякога помага, стига да не е прекалено. Но нека премине първо през Румен Димитров. А това няма да му бъде никак лесно. Румен добре знае каква е философията на боеца Картер. Издръжливостта е номер едно в подготовката на американеца. Липсата на въздух прави човека страхлив. На тренировка можеш ли да постигнеш така наречената поносимост към удари, към кикове? Тази седмица всеки ден сме правили спаринги и мисля, че съм добре подготвен и тялото ми е подготвено да понася удари с ръце и крака и вече съм готов. Не те ли е страх, че можеш да получиш удар, че можеш да получиш някоя травма от ключ? Не ме е страх. Аз като изляза на ринга изобщо не мисля за тези неща. Мисля да си изигра правилно матча, да спечеля. Това, че ако изляза на ринга и мисля, че мога да се подпозя, аз по-добре да не излизам тогава. Какво представлява Картер за тебе? Кой е той? Шони Картер е американец, известен боец. Смятам, че на човека вече му е минало времето и смятам, че ще победа. В принцип е един от най-опитните състезатели по ММА, защото се състезява 10-20 години, откакто има ММА, не знам. Просто, но... Не те ли е страх от него? Не, изобщо не ме е страх от него. Аз си мисля, че той, колкото и да е опитен и добър, в София на 10 марта ще му чака един тежък матч и мисля, че ще яде много бой. Румен се съмнява, че талантът е достатъчен в боя. На двукратния световен шампион по бойно самбо, без загуба в ММА боевете, до сега може да се вярва. Много хора се питат дали боецът спи спокойно преди матча. Нима не знае, че както той може да удра и да прилага болезнени ключове, същото може да направи и неговия противник. Трябва да заредиш удара както се зарежда пистолет, т.е. да се засилиш, а за това е нужно време и дистанция. Затова е и отклона. Ако мислите, че отклона е само за защита, лъжете се. Той служи и за зареждане именно на този пистолет, за да бъде ударът или кикът с нокаутиращ ефект. Това го съветва партньорът му на лапи Камен Георгиев. Най-важното за Румен е да не се увлече в боя в стойка и да го превърне в боксов матч. Много неща са позволени в ММА и все пак има правила. Готов ли е Румен Димитров да ги наруши, ако съдята не е наблизо? И изобщо, какво кара Румен Димитров да подлага на това изпитание тялото и психиката си? Та той е постигнал вече толкова много.
При мен преобладава предизвикателството и искам да бъда съсредоточен, да бъда концентриран, да излез, да покажа. Аз съм всеки ден в залата тук да се усъвършенствам мен, моето тяло, моята психика, моя боен дух и това предизвикателство, което ме очаква на 10 март, една поредна проверка, при която аз да покажа това, което мога. И не го приемам като нещо лично към някой или каквото да било. Да, айде!